Знаехте ли, че багажника на това BMW 530 се отваря както по стандартен начин, така и само от задното стъкло? Изгледайте до край за още интересни функции на това BMW 530 от 2022 година. Сега нека да разгледаме екстериора. Адаптивните фарове са още по-агресивни от миналото поколение и нека обърнем внимание на бъбриците, които за щастие не са огромни, като други модели на BMW. X7. Джантите са 18-ки, базови за BMW, седят перфектно на колата. Иначе комбито не е малко, около 5 метра е и е широко 1,80 м. Сега нека отворим багажника. Естествено всичко си е електрическо. 560 литра, като, както забелязате, има предостатъчно място. Тук има едно липче, което е нормално заради батерията, все пак колата е плъгин хибрид. Седалките се свалят лесно от тук. Сега сме отзад, където очевидно е комфортно. Имаме предостатъчно място за главата, преди че аз съм 1,80 м. Имаме си knee room, достатъчно място на колената тук. Имаме и подлакътник, който е изключително удобен и много са кефе, защото по принцип тук са чашките, а тук се отварят така и се излизат. Така че няма да ви пречат и може да си подпрете ръката хубавичко. Имаме климатик, имаме място къде да сложим да се зарежда телефона с тези два USB-C порта и имаме Volt socket. Тук дисплея е тъчскрин и разбира се има Android Auto и Apple CarPlay. Сега нека я покараме малко и да ви разкажа какво има под капак. Колата, както казах и по-рано, е плъгин хибрид и е изключително икономична. Под капака имаме 292 коня, като от тях 183 са от двигателя с вътрешно горене, който е 2 литров и 4 цилиндров, и 109 са от електрическата батерия, която е изключително голяма, с капацитет от 55 км, в зависимост как я карате. Ако я карате по магистралата с 120, ще ви издържа някъде около 45 км. Но наистина колата е изключително готина. Имате и различни модове: спорт, хибрид и електрик. Хибридното е между двигателя с вътрешно горене и електрическата батерия, като това е най-икономичното каране и градско ще ви харчи около 3 литра на 100 и то сигурно 3 литра на 100, не си го измислям това нещо. Спорта, което е най-забавното и интересното за мен естествено. Значи, колата е 290 коня, както казах, обаче се тежи тони 800. Тоест, от 0 до 100 цифрата е следната: 6 секунди. Максималната скорост на колата е 230 км в час, като вие няма право да ги достигате, защото закон. Но ако отидете на писта и включвате на спорт мод, и колата ще ви бъде изключително забавна със сигурност. Сега включихме на спорт и естествено колата е изключително пъргава с нейните 290 кончета и е изключително удоволствие да бъде карана. Бах ти кефа. Че да се върнем обратно. Задвижването е 4x4, като окачването е изключително стабилно. И когато включим на спорт, то се усеща как става по-твърдо. Дисплеят е тъчскрин и разбира се имате Android Auto и Apple CarPlay. Ако ви е харесало видеото, оставете един лайк, споделете и ако имате интерес към колата, обявата е в описанието. Не забравяйте да се абонирате за канала и ви очакваме в следващото видео.